Благодаря, уважаема госпожо председател, уважаеми колеги народни представители. Аз искам да ви върна на проекта за решение, това, което е внесла парламентарната група на БСП. И ще ви го прочета, за да видите какво е внесла парламентарната група на БСП и за какви неща говорим вече 2 часа. Възлага на Министерския съвет да предприеме всички необходими действия за осигуряване в страната на руската ваксина срещу COVID-19 Спутник 5 или В, както искате, и достъпа на българските граждани до нея. Къде в този проект за решение виждате, виждате нарушение на качество и сигурност, осигуряване на ваксина без налични изследвания, брой ваксини, възможност за производство, възможност за доставка? Питате кое е спешността, уважаеми колеги? Ами спешността е това, че вече седмица българските граждани стоят в едни зелени коридори и чакат ваксини. Това е спешността. Спешността е, че на 8 март спирате плановите операции. Това е спешността. Спешността е, че чакате втора или трета вълна болни. Това е спешността. Ние предлагаме вариант на правителството да осигури на българските граждани. Вие искате други ваксини. Други казват китайски ваксини. Ми внесете проекти на решение да възложиме и за китайската, и за руската, и за всички възможността правителството да преговаря. Ние не казваме дали ще купи или няма да купи. Ясно е казано. Господин Рашидов, изслушайте ме. Казваме Министерски съвет, да, вие сте бил министър, господин Рашидов, да предприеме всички необходими действия за осигуряване. След като предприеме действия, като Министерски съвет види, че няма възможност да осигури, че не е одобрена, че не може да се произведе, че не може да се внесе, ще дойде тук един министър в тази зала и ще каже: уважаеми народни представители, вие ни възложихте първо, второ, трето, това нещо е невъзможно, но някой трябва да носи отговорност. Ето от това ви е страх вас и го кажете, защото българските граждани го разбират. И се чудите как по ваши измислени процедури да не натиснете бутона за нашия проект за решение. И си измисляте, вижте само какво решение сте формулирали. Своевременни консултации с цел проучване на възможността. Това е направо казано, никога. Това е казано, никога нищо няма да се случи. Своевременни консултации с цел проучване на възможността някога за покупка нещо да на ваксини във връзка така, с пандемията. Госпожо Караянчева, аз ако искате да говорим заедно с вас, елате до мене и заедно да се допълваме. Защото така не сме равнопоставени, а вие пак се възползвате. Аз просто чета и ви помагам просто не да изчетете решение. Не ми помагайте, вие сте председател, ма не да ми помагате, а да ръководите събранието. Аз като имам нужда от помощ, ще се обърна към вас. Добре. И накрая по процедурата. Много е ясно написано в правилника, уважаеми колеги. Как се гласува? Има проект за решение от цяла парламентарна група. Вие се качвате върху този проект на решение и почвате да дерибействате върху него и да пишете каквото си искате. И искате после да бъде гласувано само вашето. Ми внесете го вашето, отделно алтернативен проект. Приемете или отхвърлете нашия. Приемете или отхвърлете нашия. След което гласувайте вашия проект. Точно така ще защо ви е страх? Защо ви е страх да гласувате нашия проект за решение? Какво сте? Нашия проект за решение е 3 реда, а вашия по принцип е 8 реда. Кой принцип точно сте приели? Ма няма такова нещо. 5 реда. Няма такова нещо. В нашия проект за решение госпожо Дариткова пише: доставка в страната на руската ваксина срещу COVID-19 Спутник 5. Вие във вашето въобще го няма това нещо. Така. И понеже искате повече ваксини и казвате, че това е лобистко предложение. Питам ви, когато приемахте 5-те ваксини, беше ли лобистко предложение? Или сега това е лобистко с руската ваксина? Когато приемахте преди 2 месеца 5-те други ваксини, тогава не беше, а сега е лобистко. Благодаря ви. Благодаря, господин Свиленски.